Здравейте, аз съм Боба, моят човек, Боби Леон, до мен. Ние сме си Форекс, представяме нашия нов клип и нашето ново парче Пари, фьючеринг Ред Мен, Реджи Нобъл. Гледайте и се кефете максимално. Респект. 359hiphop.com 359hiphop.com. Добър вечер, Ралица от Хитшоп, специално за 359hiphop.com. Тази вечер сме на дългоочакваната премиера, видеопремиера на клипа Пари на Бобо с Ред Мен и Боби Леон. Може ли да ни кажеш ти първо защо трябваше толкова много време, докато видим на бял свят този дългоочакван клип? Защо се на мен задавате ти въпроси? Добре, аз мога и него да питам. Ами принципно, хубавите неща стават бавно, трябва търпение, трябва да озреят. Аз твърда, че ако бяхме издали малко по-рано, нямаше толкова продукта, колкото е в момента. Друга причина е, че самия Ред Мен имаше желание да изчакаме, защото имаше намерение да го включи като бонус трек в албума си, който трябваше да има релиз в септември, сега се отложи релиза му. Съответно каза, имате зелена светлина, пускайте го и ние запускаме точно една година след заснемането. В най-развития вариант на клипа и като звук също, песенка също, мастера, направихме нов мастер. Според мен точно сега си времето за излезнеца в парче. А може ли да попитам защо точно Ред Мен и как се случи така, че да се получи тази комбинация? Аз първо си да кажа, че Ред Мен ми е добрия рапър от малко още. Ще е рапърът ми среща с хип-хопа беше с Ред Мен, един мой случай, който си че аз не знам за него. И той ме заради по новата музика, още от първия му албум, там Денис, The Dark Side, който му говорим. И за мен това си остана the best MC, най-доброто MC ever. И факт, че за мен това е една сбъдната мечта, да запиша парче именно с този човек, един клип. И много се радвам, че дойде деня, в който може да го представя вече на хората. Много хора знаят за това парче и всеки ден почти получавам съобщение кога ще го. Всички го очакваме с голямо нетърпение. Да, ето дойде дългоочаквания момент. Тара! Така, не мога да не попитам, днес пуснахте много интересен тизър. Сега Ред Мен, колко пари струва, за да участва във вашия клип? Зиро. Значи не знам колко струва принципно за други проекти, за нашия проект струва Zero. Не, самолетите билети му платихме, за клипа и хотела, което е нормално все пак. Това си е гостоприемно. Ще го сме гледали. Не, една дума сега. Game recognize game. Искам да кажа, че тук просто как се случи върху това е просто малко е. Значи, ти знаеш, че сме симфоникс, освен че нали, имаме такива уникални артисти като Боу и сме много готови продуцентски екип. Много скромно. Правим концерт. Ред Мен го поканихме при година точно, за втори път вече. Той имаше вече отношение с нас. Никога не сме му натяквали пускане някаква музика. Той случайно поиска. Пуснете и нещо българско. Ние му пуснахме наш диск, който беше с неготови парчета. Читано това парче Пари беше работна версия. Той просто се изкепи на бита и каза, прати ми го, искаме, ще запишем. Ние не вярвахме с Бобо, че наистина ще случи. Тоест, мислихме, че в момента просто се кефи и ще забравя. Но факт е, че наистина той го взема сериозно, записа, каза, инициативата за клипа дойде от него. Тоест, той каза, добре, какво ще правим с това парче? И аз казах, хайде да направим клип. Той ми каза, да имаш една седмица да подготвиш клип, защото след това се връщаме обратно в щата. И това е просто. Всичко стана като в една приказка, хип-хоп приказка. И факт е, че на Бобец това му сбъдната мечта, мисля, че няма друг български MC, български смит, който да заслужава на нещо такова според мен. Може би сега съм много крайен с това изказване, но това е моето мнение. Това, че аз участвам, просто е така, също е кефен принцип, но за Бобеца това е нещо много важно. И всеки, който гледа клипа и чуе песента, вижда, че няма разлика на нивото между Ред Мен и Бобо. Бобо е на български, за всеки един обективен фен, това е факт. Бобо е световен артист. Да. Не мога да не попитам, в
Ето и участваха доста хора, доста мащабен проект. Смисъл, мисля, че над 100 човека. Как успяхте да съберете всичките тези хора, всичко да се заснеме в рамките на не един ден, повече бях повече от 24 часа, но нямаше 24 часа. Точно 24 часа. Той каза се в 3, се добият и в 3. Ето с 12 часа. За 12 часа го заснеме. Мисля, че имало над 100 човека или държа? Ми, сигурно над 100 имаше, как се получи просто за тази седмица, в момента в който той ми го каза. Той ми го каза на 8 октомври и на 15-16 заснехме. Аз почвам да звъна, повече се звънеше, събрахме хора, те се звънаха на други хора и просто една верижна реакция, просто хората се кефиха на идеята. Всичко случи точно магията, магия е думата. Просто като в приказка. Да. Супер! Ами освен да пожелавам много успех на този видеоклип, много над милион гледания и да стискаме палци за нашите следващи хип-хоп награди в категорията Общ проект със Световна звезда.